Стара чанта без особени очаквания. Вися си вече много време и чакам ръката ти да се протегне, да ме вземе. Желаях само да бъда до теб, а се оказах нещастник проклет. Аз помня дните, когато бях твой верен асистент. За мен ти често получаваше пръв комплимент. Животът с теб беше приключение диво, пренасях твоите вещи и нужди грижливо. Сега съм вече просто нежелана. Не помня от кога не съм прана. Ако можех отново да бъда част от твоя живот, щях да съм горда като възрожденски патриот. Но аз си вися на закачалката. В мен остана само запалката. А ти не пушиш вече дори. За нови чанти сърцето ти гори.